Уважаеми зрители на Нюс 7, добър вечер отново от стадион Лазур, откъдето всичко е готово да започне възобновеното бургаско дерби между отборите на Черноморец и Нефтохимик. След 9 годишно чакане отново двата отбора могат да се изправят един срещу друг на фаза А група. След изключителните емоции, поднесени от отборите на Лудогорец и късно с нощи от Ботев Пловдив тук срещу Щутгарт. Сега е време, разбира се, за нашата българска футболна реалност. Отново матч от родната А група. Първи матч от третия кръг. Както ви казах, дербито между отборите на Черноморец и Нефтохимик. Много хубава атмосфера, въпреки че наистина няма как да бъде сравнявана с нощното нещо, което видяхме от феновете на Ботев Пловдив, но все пак и двете гидки на Черноморец и Нефтохимик са се погрижили да има наистина хубава атмосфера тук на стадион Лазур. Аз съм Стоян Янков, а до мен е Мартин Томанов, който ще ви запознае набързо и с стартовите състави на двата отбора. Добър вечер и от мен. Наистина страхотна атмосфера. Повече от 4000, може би 5 на стадион Лазур. Време е това голямо дерби отново да напомни за себе си. Ето ги съставите за домакините от Черноморец. Ник Дашев, Франциско Гомес, Чико, Георги Тързиев, Бруно Оливера, Венелин Филипов, Лачезар Балтанов, Гаел Мундуло, Карлос Фонсека, Жереми Манзоро, Юсуф Латара и Марко Родригес Маркиньо. Междувременно и първия главудар в полза на Черноморец, след като Латара успя да пробва да центрира, успя да спечели главудар. Топката се отбива в крак на бранител в зелено. Черноморец ще изпълнява в ляво по нападението. Това е Маркиньо. Центриране, там връхлетя Георги Тързиев, но успя обаче да играе с топката. Ето и 11-те на Нефтохимик. Това е капитана Коста Янев, най-опитният футболист на Валери Дамянов, който ще трябва да поведе по-младите си съотборници и цял български състав. Евгений Караманов е на вратата, в защита Ивалин Янев, Георги Хашев, Антон Димитров и Ангел Йошев. Пред тях Георги Вълчев. Коста Янев, Николай Чипев са двама хафове в средата на терена. Стамен Ангелов, Емануил Манев и Васил Калоянов са останалите, които допълват 11-те за Валери Дамянов. Сходни схеми на игра 4-1, 4-1 и за двата състава. И общо взето това, което и чухме от анализатора на нашата преди този матч от Диан Петков, още с първите минутки, вече 2 минути от началото на двубоя, всички действия се пренесаха изцяло, почти изцяло в половината на Нефтохимик. Разбира се, твърде рано е да правим някакви генерални изводи, но определено и преди срещата тимът на Черноморец бе фаворитизиран за този двубой, докато се очакваше да подходят играчите в зелено, значително по-дефанзивно в тази среща. За топки в предни позиции. Абсолютно наточен пас Георги Тързиев. Комбинира с новият играч в състава на Черноморец Карлос Фонсека, португалец на 25 години. Тук имаше контакт, нямаше никакъв сигнал от съдията, като че ли някои от играчите на Нефтохимик спряха да играят и резултатът е открит 1-0 още в третата минута с попадение на Маркиньо, Марко Родригес. Наистина малко странна ситуация се получи, защото определено имаше контакт на бранител на Нефтохимик спрямо играч на Черноморец, след което като че ли играчите на Нефтохимик спряха и в последвалата добавка на Маркиньо той откри резултата още в третата минута 1-0 за Черноморец. Ето е ситуацията, при която Фонсека много бързо връхлетя в наказателното поле. Тук имаше и опит за симулация, играта обаче продължи. Вижте как дръпна кръка си бранителя на Нефтохимик Антон Димитров. След това обаче Маркиньо най-добре се ориентира в тази ситуация и прати топката в мрежата. Гол още в третата минута. Едно мечтано начало за Черноморец Бургас. Дано видим повече попадения в този двубой. Това дерби има нужда от атракция, а и феновете по трибуните очакват точно това. Черноморец несъмнено разполага с по-класните футболисти. Има доста чужденци и футболисти, които тепърва ще блестят в българското първенство. Такъв е с автора на това попадение Фонсека. Много добри отзиви за този футболист, който нямаше възможност да бъде картотекиран до сега. Сега обаче започва в ролята на дясно крило. Там действаше до този момент Маркиньо, който е преместен на върха на атаката на Черноморец. Точно така, на практика и Петър Атанасов
е изваден, така да се каже, от състава. Човекът, който донесе пък победата на Черноморец в първия кръг срещу Черно море. Един изстрадан от Черноморец и матч, но наистина добре тактическа подготовка, подредба на отбора от страна Димитър Димитров в този матч. Много добре изчакаха тогава своят момент играчите в синьо срещу варненския си опонент. Тогава Петър Атанасов бе автора на гола, но днес на практика за сметка на Карлос Фонсека пловдивчанинът е оставен резерва. Сега нарушение именно срещу Карлос Фонсека. Георги Хашев извърши този фаул. Георги Хашев, който доста години изкара в Берой Стара Загора, но сега продължава своята кариера с друг зелен екип, този на Нефтохимик. По своята същност халф, но днес от Валери Дамянов е предпочетен да вземе място в центъра на отбраната на Нефтохимик. Сега тук Евгений Караманов изчисти много надалеч топката, не особено. Там добре се намеси Франциско Гомес Чико и изчисти в тъч. Той бе бързо изпълнен. Николай Чипев. Връща назад към Антон Димитров. Отново той, след като се опита да потърси своя капитан Коста Янев, не успя. Това е Георги Вълчев. Той ще играе пред четворката бранители, като дефанзивен халф Георги Вълчев. Валери Дамянов взе няколко играчи от Светкавица. Един от тях бе именно Георги Вълчев. Дамянов дойде в началото малко на пожар в състава на Нефтохимик като треньор и предпочете да вземе няколко човека от бившият негов клуб от Търговище. Именно Георги Вълчев е един от тях, който днес, както ви казах, ще се подвизава като дефанзивен халф. Ще ни поспряха малко емоциите от първите 3 минути. Няколко бурни атаки на Черноморец. Една от които завърши с гол на Маркиньо. Сега Веналин Филипов в ляво. Ще върна назад към Бруно Оливейра. Бразилецът предостави топката към Ник Дашев. Сега овладя. Бруно Оливейра направи наистина фантастичен матч срещу Черно море, когато варненци се опитаха много да обърнат срещата. Атакуваха бурно, но той бе един истински стълб в защитата на Черноморец заедно с Георги Терзиев и се справи отлично с своите функции. Тук не успя Карлос Фонсека с това центриране, но атаките на Черноморец не спират. Отново успял Димитър Димитров да събере много класни футболисти. Представиха се отлично срещу Лудогорец в миналия кръг. Шансът тогава не бе на тяхна страна. Имаха възможности колите да стигнат поне до равенството в матча срещу двукратния шампион. Това не се случи, въпреки това оставиха много добри впечатления с тези нови попълнения, които се включват с всеки изминал кръг. Черноморец дава сериозна заявка за първата седмица. Виждаме, че от началото на двубоя Фонсека показва добра класа в дясно по нападението. По-спокойно, по-организирано действат в тези начални вече почти 8 минути играчите в синьо. Георги Чиликов и днес води тима на Черноморец. Предпочитал от резервната скамейка Димитър Димитров да наблюдава това, което се случва и начина, по който действа неговия отбор. А от началото на матча Черноморец владее топката, Нефтохимик почти не играе с нея. Пасът беше много за Фонсека. Този път не успя да овладее. Трудно начало за Нефтохимик в старта на шампионата. Загуба при гостуването на Литекс. След това обаче изключително ценен успех. 3 точки за самочувствие срещу другия новак. Тима на Любимец. Пребори се за тази топка Стамен Ангелов. След това връща по-назад Оливера към Ник Дашев, който пък търси Латара. Отново Латара. Измъкна се от Коста Янев и играе с голмайстора Маркиньо. Той остави прекрасни впечатления в матча срещу Лудогорец. Създаде много проблеми на зелените. Поредният от новите попълнения на Димитър Димитров, който явно, че разполага с нелоши качества. 7 чужденци в състава на Димитър Димитров, само 4 българи, пък в състава на Нефтохимик, както ви казахме в началото на матча, изцяло български състав. И състава на Черноморец има същия баланс, една победа и една загуба. Стартираха
черноморци, както ви анонсирах и по-рано, с успех тук на стадион Лазур срещу Черно море в така нареченото морско дерби. А пък после Лудогорец трябваше да се потруди много сериозно в матча срещу Черноморец преди седмица, когато шампионите спечелиха с 1-0 доста трудничко. Там момчетата на Димитър Димитров наистина показаха много качества. А интересен факт е, че днес Черноморец на практика ще играе за първи път по-офанзивно. В останалите две срещи, първите две срещи, по-скоро черноморци се бранеха, търсиха контратаката. Сега трябва да предприемат друг стил срещу определено по-дефанзивния тим на Нефтохимик. Ето, че за първи път, може би, в тази 10-та минута зелените започват или по-скоро се настаняват за първ път малко по-тайно в половината на Черно море. Топка към Калоянов. Той обаче много леко я изгуби за сметка на Венелин Филипов, след което все пак нападателят на Нефтохимик спечели ъглов удар. Да видим какво ще произлезе от него. Първи ъглов удар за Нефтохимик в този матч. Подясно нападението на отбора. Малият Ник Дашев в рамките на вратата. Именно той скочи, размина се с топката, но е отсъдено нарушение срещу него. Отсъдено от Вихрен Манев. Знаете, в малкото наказателно поле при всяко едно докосване срещу вратаря той има привилегията да бъде анонсиран с фаул. Тук нарушението обаче е малко извън наказателното поле, но определено имаше по-сериозен контакт спрямо вратаря. Повторение не се чак толкова добре, но такава бе ситуацията, че вратарят бе атакуван. Сега хубав пас напред. Латара там прехвърля вратаря на гостите, на символичните гости, разбира се, но топката мина покрай левият страничен стълб на Евгений Караманов. Още една добра ситуация в тази 12-та минута за отбора на Черноморец. Много хубав извеждащ пас. Сякаш не си поверен много добре първоначално Латара тази топка, но тя падна на неговия крак и много елегантно и финно се опита той да прехвърли Караманов. Не успя. Много беше близко до гола тук в тази ситуация Исуф Латара, но не успя. Много бързи и повратливи са нападателите на Черноморец. Трудни за опазване. Латара е играч, който разчита изключително на своята скорост. До този момент заедно с Маркиньо и Фонсека създават проблеми на зелените, които пък сега имат възможност през Емануил Манев да атакуват в ляво. Връща топката малко по-назад Манев, където е Вълчев. Има ли извършено нарушение? Да, чуваме сигнала на главния съдия и възможност за Нефтохимик. Отборът е много зависим от такива статични положения, изключително опасен. Добре гардира топката. Номер 27 Георги Вълчев, дефанзивния полузащитник в схемата на Валери Дамянов, и повечето ръстови футболисти вече са в наказателното поле. Това е Николай Чипав, юношата на ЦСКА, който премина през няколко отбора, в това число Славия, Монтана, за да се озове, и Локомотив Пловдив, за да се озове в Бургас. И вече и головата си сметка. Сега центрира. Топката попада в футболиста на Нефтохимик. Коста Янев опита да стреля. Много неточно. Топката попадна в близост до таблото на стадион Лазур. Не се получи изстрела на Коста Янев. Не лоши начални минути на този двубой. Има атмосфера, има настроение на стадион Лазур. Вече спокойно можем да кажем около 5000 зрители. Да, минимум. Наистина има доста публика и правят една много подходяща за такова дерби атмосфера. Няма спор в това. Много бързо обаче домакините, символичните домакини Черноморец поведаха в резултат още в третата минута с попадението на Маркиньо. След като имаше известни колебания изцяло в защитата на Нефтохимик в тази ситуация в третата минута. Венелин Филипов. Това е Маркиньо, голмайсторът. Беше тук сравнително лесно спрян от Антон Димитров. Сега възможност за нещо като контратака, но много бързо се пригрупираха играчите в синьо. Николай Чипев сега напредва, навлиза в наказателното поле, но много бързо и лековато изгуби тази топка. Опита се взаимодейства с Калоян Стоянов и там по някакъв начин футболист в зелено се оказа на страхова позиция. Дали пък нямаше препречване в тези действия на играч в
синьо. Георги Терзиев тук предотврати ситуацията. Тук пред краката на Стамен Ангелов да играе с топката. И ето, че имаме и втори ъглов удар за отбора на Нефтохимик в тази 15-та минута. Този път по нестандартно изпълнение. Много коварен удар премина топката по крилевия стълб на Ник Дашев. Много нямаше достатъчно прецизност и точност в удара в случая на Стамен Ангелов, но ето, че на няколко пъти вече играчите в зелено създадаха напрежение пред вратата на младия Ник Дашев. Така че склонен съм да вярвам, че в скоро време може да видим и някакъв отговор от страна на Нефтохимик. Този негативен развой до този момент за тях. Резултата и на 0 за Черноморец. Какво бе това, което направи Лъчо Балтанов? В тази позиция върна по такъв начин топката към Ник Дашев. Нямаш ли някаква друга алтернатива пред него да развие тази атака, че по този начин високо балонно да върне топката към Ник Дашев? Както и да е, сега това е Гаел Лундуло. Взаимодейства с Маркиньо. Бруно Оливейра безкомпромисно просто искаше да изчисти топката далеч от опасната зона, която той вземаше. Изчисти в странично хвърляне, което ще бъде изпълнено от Ангел Йошев, друг бивш юноша на ЦСК, както и Николай Чипев, към Васил Колоянов. Пита се той да взаимодейства там с Чипев, не успя. Стамен Ангелов, борба с Гаел. Михрен Манев е видял нарушение тук в полза на Нефтохимик и като че ли отправи някакво предупреждение към Валери Дамянов, който най-вероятно го е репикирал по някакъв начин. И четвъртия съдия в срещата, Георги Ковачев, в момента бе именно в разговор с треньора на Нефтохимик. Сега неговите футболисти атакуват, но отново лесно изгубена топка в случая от Георги Вълчев. Добре се намеси в защита Жереми Монзоро, плеймейкърът на Черноморец Бургас, човекът, върху когото концентрираха вниманието от щаба на Черноморец. Още преди началото на сезона много се разчита той да бъде играчът, който да връзва играта на кулите през този сезон. Много подвижен играч, ето с топката, насекли я, иска я. Още взето Черноморец имаше нужда от подобен футболист. А сега виждате интересната хореография на феновете на Черноморец. Не им отстъпват по нищо, напротив, тези на Нефтохимик отново напомнят за себе си. Дълго време Бургас чакаше своето дерби. 9 години. За последно на 21 марта 2004 година. Тогава 2-0 за Нефтохимик завърши този двубой. Интересното е, че Димитър Димитров бе начел в последните два матча в това дерби точно на Нефтохимик. Днес е на резервната скамейка на Черноморец. Като заговорим за някакви такива статистически факти, много интересен е и друг един факт. Последната победа на Черноморец датира от 2002 година, малко повече от 10 години. Интересното в нея, тя е с 1-0 победа. Интересното е, че тя отново си играе в третия кръг, както и този матч. И тогава А-група е съставена също от 14 отбора. Интересни съвпадения. Вече резултатът и в днешния ден е 1-0 за отбора на Черноморец. Тази победа е, след като е в третия кръг, също е в тези летни месеци на 24 август 2002 година. Преди 11 години. Мнозина, занимаващи се статистици с футбол или историци, така да кажем, футболни историци, не зачитат този Черноморец като онзи, който преди години беше пълноправен член дълги години на А-група. Знаете, 2004 година Черноморец изпадна, 2007 година беше основано това ново дружество. Имаше пререгистрация на Черноморец. Това е факт с този така наречен Черноморец 919, който прие историята на стария Черноморец. Мисля, че това е до голяма степен редно. Затова тези всички дербита, за които ви говорихме, 10 дербита играни между двата отбора, са записани на сметката на практика на стария Черноморец, а настоящия е правоприемник на стария клуб Черноморец с дълга история. Сочваме вниманието си отново на стадион Лазур. Так се бъде изпълнен от Ангел Йошев. Взаимодейства с Николай Чипев. Топката вече твърде вляво. Георги Хашев отново към Чипев. Там е Емануил Манев. Ето, че играчите в зелено може би ще изгубят топката.
Много е бърз, както казахме. Нундуло. Възможност за добро подаване напред, където е Маркиньо, но тази топка отново не достигна до него. Тук нарушение срещу Стамен Ангелов в центъра на терена. Ще го изпълни капитана Костя Янев. Отново той. Сякаш малко се понамали динамиката в този матч. След първите 15 на минути имам доста по-набързи обороти действаха двата отбора. Като че ли си дадаха известни 2-3 минутки почивка. Сега не е лошо подаване, обаче там добре внимаваше Евгений Караманов. Хубав диагонален пас към Карлос Фонсека. Но вратарят на Нефтохимик много добре разчете това подаване и излезе предвидливо напред, за да изчисти топката в тъч, но атаката на Черноморец продължава. Това е Нундуло. Навлиза в наказателното поле. Центриране към другия тъмнокош играч Латара. Сега Веналин Филипов плъкна вдясно. Капитана Георги Терзиев напредва. Топка към Маркиньо, обърна се, но в момента, в който се обърна, Георги Хачев го блокира. Той изгуби топката. Манзуро надясно към Фонсека. Фонсека също е блокиран и топката излиза в втори корнер за отбора на Черноморец. Много по-бързо се опитват да си подават топката символичните домакини от Черноморец. Някак по-подвижни изглеждат към този момент футболистите на Димитър Димитров. Сега този път в дясно по нападението е този ъгов удар. Маркиньо центрира в наказателното поле. Лъчезар Балтанов играе с глава. Веналин Филипов ще има възможност да върне чак назад към Ник Дашев. Стоян направи впечатление, че тревното покритие на стадион Лазура е в доста добро състояние, като си има предвид, че преди по-малко от 24 или по-точно преди 24 часа се игра двубоят между Ботев и Штутгарт. Да, наистина, ние бяхме долу вчера и внимание сега, хубаво центриране, там е Маркиньо, но се размина с тази топка. Ангел Йошев би трябвало да изчисти. Очаквах да изчисти далеч напред топката, но понеже негов съотборник в половината на Нефтохимик е падал на тревата, ще влезе и лекарски екип, за да му каже помощ. Наистина, ние бяхме долу вчера и видяхме, че си изглеждаше като след битка, която наистина бе битка вчера, матча между отборите на Ботев и Штутгарт. Имах някакви съмнения аз, че ще се възстанови толкова добре терена, но перфектно тревно покритие на стадион Лазур. Домакините са погрижили наистина да бъде в оптимално състояние тревата на стадиона. А тази пауза, която се наложи да бъде оказана на играч на Нефтохимик, ще бъде използвана от останалите играчи, за да вземат под глътка вода поради жегите, в които се намираме. Нормално е, 2 август. Времето е страшно топло, въпреки че в момента часа е почти 9:30. Все пак трябва да кажем, край морето има нормалният морски бриз, който прави тук температурите малко по-поносими от тези във вътрешността на страната. Се надяваме, че Антон Димитров ще може да продължи този матч, но поне този етап, като гледам как стъпва на крака си, ми се струва, че по-скоро ще се наложи принудителна смяна в състава на Валери Дамянов. Ще му бъде оказана допълнителна медицинска помощ край тъчлинията извън полето. Но наистина ми се струва, че централният защитник на Нефтохимик има сериозен проблем. Нещо с стъпалото се е случило. Поне това, което виждам. Може да е стъпил на криво, може пък и някой да го е настъпил. Изпрати вече един играч Валери Дамянов да загрява. Това е Христо Лемперов, но струва ми се, че да, Антон Димитров ще влезе отново в игра. Ето го. Стопката наляво към Георги Хашев. Да, Георги Вълчев. Ще по-вдясно към Ангел Йошев. Той се опитва да изведе в предни позиции Чипев, но там добре внимаваше Веналин Филипов, който изчисти в тъч. Той ще бъде изпълнен от Стамен Ангелов. Тясно по нападението на Нефтохимик. комбинира с високия Васил Калуянов. Отново Калуянов се опитва
опита да направи нещо като двойно подаване с своя капитан Коста Янев. Неуспешно. Топката без проблем отиде в ръкавицата на Ник Дашев, който комбинира със своя капитан Георги Терзиев и той ще изнася сега топката за Черноморец. Постепенно изнасяне към Лъчо Балтанов. Венелин Филипов вляво. Бруно Ливейра. Георги Терзиев. Сякаш играчите на Черноморец се поуспокоиха малко, след като все пак имат един гол аванс, но разбира се, няма да пропуснат всяка една възможност да накажат своя противник, при положение, че им се отвори възможност да удвоят резултата. Лъчезар Балтанов отново. Търси някакви пролуки в гъстонаселената половина от зелени играчи на Нефтохимик. Не намери, върна топката назад. Сега тя отиде дясно на нападението на Черноморец, където се борят Карлос Фонсека с Емануил Манев. В крайна сметка тъч за Нефтохимик. Отправена топка напред. Нямаше никой там. Бруно Ливер без проблем прави кълбото в предни позиции, където бе Лундулу. Много Бруно Ливейра. Лъчезар Балтанов. Отново Гайл. Грешка на Манзоро. Сякаш до този момент по трибуните е по-голямата битка, отколкото на терена. Черноморец до този момент свърши своята работа с ранното попадение на Маркиньо. Много трудно изнасят, тежко върви изнасянето на топката за Нефтохимик. Георги Терзиев играе в ляво с Латара. Добра намеса на опитния Ангел Йошев. Гайл. Стартира Манзоро. Точно към него изпратена топката. Сега Латара има възможност да стреля. Затворен между двама. Продължава да владее в наказателното поле. Възможност за рикошет. И добра намеса на Евгений Караманов, след като коварна стана тази топка. Сега не е особено добре, обаче действа в лявата зона Ивелин Янев и това дава възможност на футболист на Черноморец да измисли нещо. Чико в помощ на Фонсека. Португалец се връща към Манзоро. Балтанов. Почти всяка топка преминава през Балтанов и Гаел. Филипов решава да стреля. Много хубав удар на Венелин Филипов, а на около метър обаче над вратата на Евгений Караманов. Вижте още веднъж предишната ситуация, при която топката можеше за втори път да влезе в мрежата на стража на Бургазли. Внимаваше обаче. Прояви не лош рефлекс вратарят на Нефтохимик Бургас. Латара показва своята експлозивност тук. Бърз спринт. Напредна, моментално прави удар. След рикошета, който се получи, може наистина да бъде изненадан много неприятно Евгений Караманов. Той добре внимаваше. Там сега нарушение. Не, няма нарушение. Тъч по-скоро. И сега топката отново излезла за пределите на полето в странично отвърляне този път за Черноморец. Лъчезар Балтанов. Към Гаел. Ще продължи наляво към Венелин Филипов. Много интересно. Сега отляво се премести Фонсека. Допреди малко бе отдясно. Латара отиде от дясната страна по нападението на Черноморец. Явно се опитва Димитър Димитров, заедно със своя помощник Георги Челиков, да по някакъв начин като че ли да затруднят крайните бранители на Нефтохимик, да ги изненадат и по този начин да достигнат и до втори гол, разбира се. Свикнали сме да виждаме такива смяна на местата на крайните офанзивни играчи в други отбори. В случая Латара и Карлос Фонсека си смениха своите позиции по фланга на нападението на Черноморец. Там малко закъснят тази свирка на Вихрен Манев, но все пак той може би искаше да изчака да види дали топката няма да бъде остане в притежание на Нефтохимик и да даде авантаж, но в крайна сметка реши да свири макар и малко по-късно този фал. Вълчев наляво към
и Велин Янев, но там играч на Нефтохимик отново има проблеми. Това е централният нападател Калоян Стоянов, който изпитва някакви болки. Все пак стане и продължи да играе. Тук вече има нарушение. А и там, ако не се лъжи, това Лъчезар Балтанов, който показва своя нрав и не задържа езика зад зъбите си. Репликира доста сериозно Викрен Манев. Ако продължава така Лъчо Балтанов, ще получи скоро, струва ми се, и официално предупреждение. Все пак Антон Димитров няма да може да продължи тази среща. Първа смяна в състава на Нефтохимик, принудителна смяна, трябва да кажем. Преди 7-8-10 минути получи удар Антон Димитров. Беше му казана лекарска помощ, но явно няма да може да продължи централен защитник този матч. На негово място с номер 7 Христо Лемперов. Интересно ми ще видим той къде ще вземе място в схемата на... Тук не е лошо центриране. Ангел Йошев бе там, който последен, ако не се лъжи, докосна топката при това единоборство във въздуха. Точно така. Доста сериозно се качи на гърба на Веналин Филипов Йошев. Прави някакъв удар, доста далеч от вратата премина топката. Христо Лемперов по своята същност е крило, но поне на този етап, да, точно така, Ангел Йошев се премести в центъра на защита на Нефтохимик. Лемперов ще играе като десен бек. Му е непривична позицията на вътрешен централен защитник на Ангел Йошев, така че това е абсолютно логично, което предприе като действие Валери Демянов след тази принудителна смяна и излизането на Антон Димитров. Гел назад. Веналин Филипов. Маркино преспритира към тази топка, но Йошев там първо достигна до нея и успя да изчисти не особено далеч. В централния кръг падна сега Балтанов. Наляво към Веналин Филипов. Гел, отново Балтанов. На малък периметър си подават играчите на Черноморец. В крайна сметка Гел му извърши тук нарушение. При това единоборство с Николай Чипев. Последния получи топката и се опитват играчите в зелено сега да организират нещо като бърза скоростна атака, но нищо не се получи. И топката е отново далеч в половината на Нефтохимик. И отново във владение на домакините, символичните домакини от Черноморец. Няколко грешки на играчи в двете противоположните посоки. Смениха позициите си Емануил Манев и Стамен Ангелов, но и до този момент и това не носи успех за тима на Валери Дамянов. Почти не играе с топката Емануил Манев. Сега има възможност да измисли нещо интересно. Затворен чисто от Лъчезар Балтанов. Гейл играе технично. Комбинира с Маркиньо, който е преминал в ляво. Много добра скорост има Маркиньо. Сам срещу трима ще трябва да играе с индивидуално. Прави го, но чудесно затворен от Георги Хашев. Гайл към Манзуро. Маркиньо много добре се завъртя. Манзуро. Технични футболисти има на разположение в средата на терена. Димитър Димитров. С доста по-голяма лекота задържат топката. Това прави впечатление към този момент. Сега грешка на Веналин Филипов. Много критики имаше към играта на Филипов за двубоя срещу Лудогорец от страна на Димитър Димитров. В крайна сметка отново разчита на утвърдилият се като титуляр в неговия състав в последните години Филипов. Сега не е лоша шанс от дистанция да бъде изненадан. Нигдашев нямаше как да се случи след този удар на Емануил Манев с левия крак. Около 3-4, ако не и повече метра от вратата на Дашев. До този момент без чисто голо положение за Нефтохимик. Докато на два пъти, освен гола, черноморци застрашиха вратата на Евгений Караманов. Сега в половината на кулите се развива действията на не особено високо темпо. Чико към Фонсека. Той за Манзоро от крака на Николай Чипев. Топката излиза в тъджа в полза на бургазли, на тима на Черноморец Бургас.
Общо взето се личи, че отбора на Нефтохимик е с доста самите играчи. Когато човек ги погледне и визитките, при положение, че Коста Янев е най-опитният човек в целия отбор. Повечето от тях наистина имат опит единствено и само на ниво Б група. Епизодични участия някои от играчите имат в някои от отбори от тази група, но като цяло тимът е наистина с много скромен опит в групата на майсторите и ще трябва да се утвърждава наистина. Те на двама юноши от ЦСКА, които не са успели да се наложат в други. Сега тук отнета топка да видим Фонсека към Маркиньо по подобен начин изстреля и тази топка Маркиньо, без да се бави веднага от движение. Но този път Евгений Караманов се намеси блестящо. Тя и топката беше в негови обсек, така че той просто трябваше да я буксира, но тук той внимаваше и успя да предотврати втори гол. Виждаме, че Маркиньо в тези ситуации е много опасен. Въобще не се бави, не обработва топката, директно насочва удар към противниковата врата. Много добре се включи и Франциско Гомес Чико. Изключително стабилен футболист. Прави впечатление в първите два двубоя и 35 минути в този срещу Нефтохимик. Просто явно е намерил в тази дясна зона Димитър Димитров, играчът, който може да действа сигурно, да се включва когато трябва в атаките на своя отбор. Много силно играе там и Фонсека. До момента Гаел към Латара. Фанът беше в крачки, не че ставаше опасно за бранителите в зелено. Справиха се те и в дясната зона. Лемперов търси Емануил Манев. Той отново не успя да овладее по най-добрия начин. Твърде лесно предават контрола върху топката зелена. Това, което казах, наистина просто трябва и игрови опит и няма как да не скрием факта, че някои от играчите не притежават и необходимите спортно-технически качества да премерят сили в един такъв матч, в който е това бургаско дерби срещу Черноморец. Личи си, че доста голяма част от играчите в синьо са по-класни. Резултатът е само 1-0, разбира се. Не трябва да прибързваме с някакви крайни оценки. Топка сега към централния предател Васил Коянов, който обаче е останал в положение на засада. 37-ма минута тече. Черноморец Нефтохимик 1-0 с попадението на Маркиньо в третата минута. Трябва все пак да отчетем и факта, че много трудности се пъсваха началото на сезона за Нефтохимик. Те първа се сглобява този отбор, не проведе по най-добрия начин подготовката си. Много нови футболисти, изцяло българи, така че трябва да дадем шанс и кредит на доверие, защото Нефтохимик е отбор с традиции. Разбира се. От най-сериозните проблеми, които имаха, бяха извън игрището, разбира се, финансови проблеми, които се надяваме да бъдат разрешени. Виждаме, че в съвременния футбол, когато няма финанси, трудно може да бъде изграден един отбор. Ето ги техните верни фенове, които направиха, двете гидки направиха шествие в град Бургас преди началото на матча и за известни периоди от време, дори движението по улиците бе спряно заради шествието на едната гидка и на другата гидка. Лично нашия екип бе попаднал в една такава трудност, но слава Богу се придвижихме до стадиона на време. Именно благодарение на феновете си този отбор оцеля. Те бяха зад него и в В група. Сега изключителна радост сред тях, че отново могат да мерят сили с най-добрите. До този момент обаче Черноморец очаквано е по-добрия отбор и сега продължава с къси подавания футболистите на Димитър Димитров да влизат вече и в наказателното поле. Можеше да стане опасно, ако Манзуро беше овладял подаването. Тези къси пасове до този момент са много сложни за разгадаване от футболистите в зелено. По едно подаване 7-8 паса между Чиков, Фонсека и Манзуро, наистина тук си пролича по-добрата наистина спортно-техническа грамотност, която имат играчите, особено от тримата, които направиха тази атака. Състава на Черноморец. Гаел сега ще продължи към Филипов ляво. Латара не беше особено внимателен и концентриран при това подаване от Веналин Филипов и топката премина покрай него, излезе в тъч, който ще бъде изпълнен от Христо Лемперов. Взел позицията на десен крайен защитник след излизането, принудителното излизане на Антон Димитров поради контузия. Тук сравнително добре се прибори Николай Чипев, който
спечели един тъч за своя отбор. Лемперов, неточен пас от тъч, там борба на Лемперов с Латара. Латара дигна доста високо своя крак, което е непряк свободен удар, би трябвало да бъде за отбора на Нефтохимик. Не лоша възможност за центриране в наказателното поле на Ник Дашев. Както и Мартин ви каза по-рано в нашия коментар, тези ситуации са идеални за търси някакво напрежение пред вратата на младия Ник Дашев. 4-5 играча в зелено са доста стройни, снажни. Могат да създадат някакво такова напрежение. Сега да видим какво ще се получи в тази 40-та минута. Края на първото по време наближава. Центриране. Скачат. Даже да подскочиха чак толкова, но играч в синьо успя да се справи в тази ситуация. Ако не се лъжи, това бе Венелин Филипов. Точно пред вратата на Ник Дашев, който се справи с тази ситуация. Но това центриране бе много опасно. Остро и хубаво центриране. Нямаха право на грешки играчите в синьо при него. Сега Венелин Филипов чуди по какъв начин да продължи играта след като странично отвърляне. Топка към Калуян Стоянов. Там Бруно Оливейра изчисти. Тук сериозна борба между Лемперов и Латара. В крайна сметка прак свободен удар за отбора на Черноморец в тяхната половина, край тъчнията. Гел към Бруно Оливейра. Той продължава към Манзуро. Манзуро се опита добре тук да изведе Фонсека, но там много добре внимаваха играчите в зелено. Ангел Йошев. Наляво към Ивелин Янев, който връща още по-назад към своя вратар Евгений Караманов. Йошев ти изнася тази топка с дълго подаване напред в предни позиции, където би трябвало да е Стамен Ангелов. Точно така. Там Чико предотврати тази опасност. Повече корнери си изпълнили играчите на Нефтохимик в този матч. Но това не им носи нищо до този момент. Този път ляво по нападението на зелените този ъглов удар. Топка към Георги Хачев, който горе-долу от големия пенал с глава просто подаде топката в ръкавиците на Ник Дашев. Никаква опасност от тази ситуация нямаше как да се получи. Нанесе много сериозно удар. Може би трябваше да спре, да владее топката, да потърси комбинация. По този начин трудно може да бъде изненаден дори млад вратар, колкото на 21 години като Ник Дашев, но той започва постепенно сериозно да трупа опит. Явно ще бъде основен на вратарския пост за Димитър Димитров в този сезон, след като Стоян Колев, опитният страж на Черноморец няколко сезона, предпочита да продължи своята кариера в ЦСКА, макар пък там Стоян Колев да не намира титулярно място. Христо Лемперов ще изпълни това странично хвърляне. Опит за взаимодействие с Калуян Стоянов. Той просто продължи топката, където нямаше никой. Две минути до края на първата част. Интерес